В Югозападна България успехът не се ражда случайно. Той се подготвя с внимание. Shell и Scania обединяват експертиза и опит, за да създават персонализирани решения за всеки клиент. От горивни карти и онлайн контрол до икономични камиони и надежден сервис. Защото за всяка добра сделка стои екип, който мисли еднакво, в полза на бизнеса. Здравей, Жоро, как си днес? Здрасти, добре ти. Супер, чудесно. Какво мислиш да представиш пред клиента? Смятам да предложа нашите ETS решения, които вече са интегрирани в Shell Fleet Hub, както естествено предимството на Shell карта. Чудесно, ти си ми говорил за това, мисля, че ще се получи много добре. Аз мисля преди всичко да поговоря за горивната икономия и как чрез Scania клиента може да оптимизира своите разходи. Супер, това винаги е полезно за клиента. Нека да тръгваме в пех. Леле, какво стана? Това ще ги зарежем, нали? Не, спокойно, нека клиента да види всичко е под контрол. С Shell Fleet Hub може да следите в реално време своите зареждания, транзакции, както и локациите, които съответно бихте искали да ползвате. А чрез Scania Fleet Management може да наблюдавате в реално време как водачите управляват вашите камиони. Така ще имате пълен контрол върху зарежданията и разходите си. И разбира се, ще знаете, че камионите ви използват пълния си потенциал. Доверието се печели с действия. Shell и Scania. Партньорство, което работи.